Не е грех някой да бъде изкушен. Защото ето какво се случва при изкушението. В ума на човек идва дадена мисъл. Внимавайте. Мисълта идва в ума на човека. В този момент се случва едно от двете неща. Той взема решение. Решава да я задържи, да се хване за нея, да мисли за нея. Ще говорим за това след малко. Да мисли и следващото нещо, което разбира се е, че тя го побеждава. Или когато тя дойде в умът му, той я подминава. Темата днес Мъдро справене с изкушенията. faithful one, He'll always do what he's always done. He's the faithful one. We're in his whatever comes, he's the faithful one. Protector, oh. provider, sustainer, God's son. I'm standing on his promises. He's the faithful one. I've lived it, I've seen it, I know that it's true. The dawning of each day, his mercies are new. He's good to his children. You can trust in that. We're never forsaken. Facts are facts. He'll always do what what is always done. He's a faithful one. We're really scared whatever comes. He's a faithful one. Protector, provider, sustainer, God's son. And standing all his promises. He's a faithful one. You got your story. That you know, been put down, mistreated, but never alone. You've tried him, and he's proven time and again. Got a lifetime of reasons to keep trusting him. So always do what he's always done, he's the faithful one. Сама съприкосновение с доктор Чарлз Стенли Изкушението е част от живота. Накъдето и да се обърнеш, хората са изкушени да правят едно или друго нещо и обикновенно защитават действията си. Самото начало в Едемската градина Адам и Ева се поддадоха на изкушението и какво направиха. Взаимно се обвиниха. А навсякъде в Новия завет Исус е изкушаван от дявола, но всеки път побеждава. Апостол Павел ни каза нещо, когато писа до църквата в Коринт и вероятно това е най-силният стих в цялата Библия. В целия Нов завет и в целия Стар завет. Когато се случи да бъдем изкушавани. Нека ви задам този въпрос. Кое е най-силното изкушение, пред което се изправите в живота си днес? Тоест, кое е нещото, което наистина ви побеждава? Нещото, което задържа вниманието ви? Нещото, което ви сграбчва? Нещото, което ви кара да установявате, че живеете в непокорство прямо всемогъщият Бог? Някога замислили ли сте се за това какви са конкретните ви слабости? Някой може да каже, ами аз нямам такива. Тогава ето една слабост, която ти имаш. Ти си в пълна заблуда, защото няма такова нещо, че човек може изобщо да няма никакви слабости. Може да се наложи да се научим да се справяме с тях, може да сме се научили да се справяме с тях, но те там ли са? Подаваш ли се на изкушението? Какво казва Божието Слово за изкушението? Говорим за мъдростта, за това, че живеем или глупаво, или мъдро. И изпитанията в живота. А какво да кажем за мъдростта по отношение на изкушенията в живота ни? Ако обичате, отворете на 1 Коринтяни 10 глава 13 стих. Този стих казва всичко, което е в интерес на Божието дете. Това е стих, на който трябва да научите вашите деца и внуци. Това е стих, който всички ние трябва да имаме като част от защитата си срещу Сатана, защото никой не е над изкушението. Чуйте какво написа той на Коринската църква. Той го написа и ви напомня за това. Някой може да каже, е всички тези писания са били написани за някой друг. Обърнете внимание. Писани са до тях, но също така това послание е написано и до нас. Това е Божието Слово и то не се променя. Чуйте стих 13. Никакво изпитание. Какво е никакво? Какво означава това? Нито едно. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Така е. Всеки е изкушаван от много-много неща. Обаче Бог е верен, който няма да ви остави. Вижте това. Който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата. Но заедно си с изпитанията ще даде и изходен път. Никакво изпитание не. не ви се е случвало когато и да е, не ви е постигало, освен това, което може да носи човек. Всеки е почувствал това. Обаче Бог е верен, той не се променя, който няма да ви остави. Ето поставя ограничение върху него. Няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, но заедно с изпитанието ще даде и изходен път, така щото да можете да го издържите. При невярващите този стих няма да работи. Той пише за вярващи. Нямам обещание, че Бог ще ми помага във време на изкушение, ако съм отхвърлил Неговия син, който е източник на всички добри неща, които ни се случват. Източникът на нашето спасение, на нашата сила, всеки един ден, чрез присъствието на Святия Си Дух, който живее в нас. Не можеш да използваш този стих но той би трябвало да бъде част от твоя ежедневен живот. Би трябвало да е част от твоето защитно облекло, част от тази защитна стена, която използваш ежедневно, когато пред теб се появява изкушение. И така, това, което бих искал да направим най-напред, за да се справяме с изкушението, е следното. Има определени неща, които трябва да разберем. И ако смяташ мъдро да се справиш с него, ето първото нещо. Трябва да разберем какво е това. Това се е подлъгване да не се покоряваш на Бог. Изкушението е подлъгване да не се покоряваме на Бог. Да се бунтуваме спрямо Него и да правим всичко по нашия начин. Точно това е то. Нека се запитаме какъв е източника на това изкушение. Какъв може да е той? Преди всичко, то не е от Бог. Преди няколко минути прочетохме, че в този пасаж се казва 1 Коринтяни 10.13. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата. Ще даде изходен път. Ако Бог беше част от изкушението, този стих нямаше да бъде там. А писанието казва, че Бог не изкушава никой човек. Затова нашето изкушение не идва от Бог. Трябва да се запитаме откъде идва то. Библията казва, че Сатана е изкусителят. Той е този, който ни изкушава да не се покоряваме на Бог. Трябва да разберем самата природа на изкушението, ако искаме мъдро да се справим с него. Всеки човек ще бъде изкушен от нещо. Трагедията е, че повечето хора не разбират точно какви са техните слабости. Сатана ще те изкуши там, където си податлив на изкушение. Всички ние имаме области на слабост в живота си, или поне сме имали, или може би имаме дори сега, в които Сатана ще ни атакува. Правил го е, той няма да ти атакува на някое място, където няма желание за каквото идея. Той ще удари в центъра, в центъра на взаимоотношението ти с Бог. Ще използва всичко, за да те въведе. Чуйте, в ситуация с Бог, при която да живееш в непокорство, това е Неговата цел. Неговата цел е да те извади от Божията воля, за да направиш нещо, което ще ти достави удоволствие за малко, като заместител на любовта на Бог и това да си покорен на Него. Трябва да изясним някои фалшиви идеи за изкушението, защото хората имат такива. И те казват. Разбираш ли, аз съгрешавам спрямо Бог, защото бях изкушен. Внимавайте. Слушате ли ме? Кажете «Амин». По-добре, чуйте всичко това. Изкушението само по себе си не е грях. Ако беше, Исус щеше да е съгрешил. Той бе изкушаван в пустината. Сатана го атакува три пъти, но той не съгреши. Той замисляше ли се за това? Трябва да се е замислил за него, защото даде разумен, богоугоден отговор. Той се греши ли? Съвсем не. Не е грех някой да бъде изкушен. Защото ето какво се случва при изкушението. Бог е работил живота ни по такъв начин, че имаме привилегията да взимаме решенията. Когато дойде изкушението, самата мисъл за него, ти имаш Привилегията да вземеш решение. Ще задържа това и само ще помисля за него и ще го обмисля. Чуйте, това е всичко, което иска сатана. Той само иска просто да го задържиш за малко, да започнеш да мислиш за това, о, какво ли би било. Ще бъде чудесно. Това ще ми достави голямо удоволствие, защото това е началото на края за теб. Запомнете, да бъдеш изкушаван само по себе си не е грях. Важно е какво правим с това. Истината е, че колкото по-богоугодни ставате и колкото по-голямо желание имате да живеете богоугоден живот и да бъдете човека, който Бог желая да бъдете, толкова по-силно е това желание, толкова повече сатана ще работи върху вас. Затова трябва да изградите тази защитна стена, защото той е там. Когато решите, а ще живее осветен живот, това не означава, че ще бъдете безгрешен, но означава, че ще живеете почтен пред Бога живот, ще ходите в покорство пред Него, ще му се доверявате, ще разчитате на Него, бързо ще разпознавате в ума и сърцето си, коя мисъл е опасна или кое място е опасно за вас. Да бъдеш изкушаван, това трябва да е знак за тревога. Внимавайте, внимателно се оглеждайте на къде вървите, вижте кого слушате, внимавайте какво се говори. Задайте си въпроса, струва ли се цената, която ще платите? Бог не се ядосва. Е той е тук, за да ни помогне. И ето какво казва Той в този пасаж от Писанието. Казва, че няма да ни остави да бъдем изпитани повече, отколкото ни е силата. Като вярващ, ти имаш в себе си Святия Дух на живия Бог, който е там да те пази, да ти напомня, че това, пред което се изправиш, е непокорство спрямо Бог и че към Него ще има последствия. То ще ти извади от волята на Бог, ще ти постави на твоя собствена пътека има пагубни последици. Бог прави всичко възможно, за да ни пази по време на изкушение. Затова не можем да го обвиняваме. Ами Бог ме накара да го направя. Не, не е така. Това, което трябва да направим, е да изградим защитата си така, че без значение с какво врагът стреля по сърцето ти, без значение какво подхвърля в ума ти, без значение какво ти представя, ти да не се поддаваш. И мисля, че трябва да го победим в умовете си. Не е нужно да правя това. Ох, не можах да го спра. Боже, беше толкова силно. Господи, изобщо не можах да устоя. Не можеш да устояваш, когато минаваш през това. Внимавайте. Веднага, щом то дойде, това е твоя сигнал за тревога. Остави го да отмине. Чухте ли това? Само толкова ми ли чух? Чухте ли това? Веднага, щом дойде тази мисъл. Какво? Оставете я да отмине. Ако кажеш, не мисля, че това е сега м, тръгваш в погрешна посока. Чуй това. Не можеш да спориш с дявола. Знаеш какво трябва да направиш. Отговорът е не на греха. И много хора установяват за себе си, че живеят живот на непокорство, убедени от приятелите си, които им казват, не, чак толкова лошо. Това няма да те нарани. Никой не е съвършен. Нека да се разберем за това. Никой не е съвършен, вярно е. Но знаеш ли още какво означава това? че всеки е уязвим спрямо атаките на Сатана. Затова трябва да изградим около себе си защитна стена, която започва най-напред с моето решение да оставя тази мисъл да се продължи по пътя, да не я е спирам и да се окажа в проблеми. Последствия, нека заедно да кажем тази дума. Последствия, нека да я кажем заедно. Последствия. Дяволът не иска да мислиш за последствията. Това е решение, което взимаме ние. Има определени неща, които трябва да направим. Какво да направим? До някъде анализирахме за какво става въпрос. Преди всичко ние поемаме отговорността за изкушението си. Господи, аз съм отговорен за това, че го допуснах в моя ум и сърце. Ако смятам да побеждавам изкушенията, трябва да приема факта, че съм лично отговорен за това, което вярвам и мисля и допускам в живота си. И докато обвиняваш някой друг, това, което правиш, е, че държиш вратата отворена за Сатана. Сатана казва, той те накара да го направиш. Тя те накара да го направиш. Ако не беше се случило това, м -м, не започвай разговор с дявола, защото ще загубиш. Разговорът ти би трябвало да бъде такъв. Когато дойде мисълта, такава мисъл не ми преляга. Избирам да не правя това. И не искам последиците от това, което знам, че тя ще ми донесе. Край на цитата. Мисля си също така, че ние сме отговорни за защитата си. Ако ще бъда изкушаван и мога да се защитя, тогава отговорността е моя. Да се съсредоточим върху голямата картина. Когато си изкушаван, това е малката картина. Това може да е толкова приятно, толкова изгодно. Всички го правят. Това се е съвсем наред. Това е малката картина. Ето голямата картина. Голямата картина това може да разбие живота ми. Голямата картина аз не съм такъв. Голямата картина, искам ли тези последствия в живота си, когато започнеш да задаваш основателните въпроси, които са много важни, ти не искаш следствията от това в живота си. И както казахме преди, той иска да се фокусираш върху възможното удоволствие. Не е ли интересно? Вижте, каквото и да поискате, каквото и да е удоволствието или изгодата, които Сатана нашепва в ума ви, то е само временно. Последствията са продължителни. Затова той не привлича вниманието върху този въпрос. Трябва да внимаваме. И ако си мислиш какво се случва на тази голяма картина, Бог винаги има най-доброто за своите деца. И той не иска ти и аз да страдаме от последствията на греха. Истината е, че той е направил много лесно това как да се справим с него. Спираме го веднага, щом дойде в ума и мислите ни. Да идентифицираме областите в живота си, които можем да сме най-податливи на слабости. Да кажем, че си обикновен човек, пораснал си и не си имал много неща в живота и винаги си искал всичко. Да караш тази кола, да живееш там и всички останали неща и затова днес е някак унил. Само ти е идвала такава идея на ум. Сатана го знае. Това, което трябва да се запитаме е да кажем какви са областите на изкушения и защо са там. Не обвинявам Бог, но как да се справя с тези неща? Нека да определя тези области на изкушения. И това е думата, която искам да си запишете. Когато си изкушаван, представяй си, че правиш правилното нещо. В противен случай, когато дойде изкушението и ти го задържиш, се мислиш, о, не, Представи си, че правиш даденото нещо. Прави го преди да дойде изкушението. Когато той дойде, аз ще направя правилното нещо. Аз съм точно такъв. Това е моят начин на живот. Това е Христос на когото служа. Той обеща да ми даде способност да върша правилното нещо. И за това се представяш как вършиш правилното нещо. Ако се представиш, например, аз ще направя това по-добре, изумително е как Бог използва точните мисли да ни укрепи или да ни направи да изглеждаме по-добре. Да направим по-добре това, което правим. И така, какво става, ако си представиш, че вършиш правилното нещо? Цялата ти система се задейства, за да ти помогне да извършиш правилното нещо. Ако се виждаш като силно пожелаващ, ти се виждаш като човек, който нарушава Божията воля и закони, за да получи това, което иска, и тогава точно това ще направиш. Започни да отговаряш за действията си пред свой приятел. Трябва да имаш приятел, на когото можеш да се довериш. И може да няма много такива. Така че когато разбереш, че си изкушаван да се обадиш на този приятел и да кажеш, само искам да ти кажа, че точно сега ми трябва малко помощ. Имам нужда да се молиш за мен или каквото и да е нужно. И често приятелят може да е попадал в твоята ситуация или пък да не е, но е някой с когото може да говориш, който ще те насърчи и ще направи какво, само ще ти напомни нещата, за които говорихме този човек може да ти каже, искаш ли последиците от това? Знаеш ли какви ще бъдат? Това ли искаш в живота си? И понякога имаме нужда да чуем гласа на приятел да ни напомни за това, което е същинско и истинско. Ще го кажа и така. Няма да можеш да се защитиш от атаките на Сатана, ако пренебрегваш Божието Слово. Няма да можеш. Затова най-добрият начин да изградиш защитата си е сутрин, когато ставаш едно от първите неща, които правиш, нека да е поемане от Божието Слово. Някой може да каже, нямам време да чета Божието Слово. Знаеш ли какво? Тък му така си отворил врата за дявола, защото си казал, нямам време да чуя Бог тази сутрин. Чуйте, помислете за това, кой ви слуша и кой е готов да ви нападне. Затова го казвам всяка неделя. Трябва да четете Божието Слово. И нямам предвид само да кажете, ами ще намеря тук някъде два-три стиха, които знаете доста добре, да ги прочетете и да тръгнете. Това не е изграждане на защита. Това е изграждане на телена мрежа. Точно това е. Ти искаш ограда, която е пълна с томана, бетон, която да стои. Без Божието Слово няма да можеш да устоиш на врага. Друго нещо, което трябва да направиш, е да превърнеш молитвата в много важна част от живота си. Нека да поговоря малко за молитвата. Хората казват, аз се моля. Разкажи ми за молитвения си живот. Сутрин, когато стана, само казвам, Господи, помагай ми днес. И си мисля за нещата, за които трябва да се моля, така, че на път за работа просто се говоря с Бог за тях. Правилно ли е това? Да предположим, че така се държиш с твоя съпруг или съпруга. Много хора го правят за да говоря на Бог или за да ме чува Бог, няма нужда да се слагам ръцете на волана, да карам с 80 мили в час, да се опитвам да не правя катастрофи и да се моля. Боже, сега Господи знаеш, че децата ми е днес и това и друго и трето. Нека да ви задам един въпрос. Кое е по-важно от това? Говорим за начина по който разсъждава Бог. Кое е по-важно от това да прекарваш известно време с небесния си Отец, който да те води през деня, да ти помага, да те укрепва, да те държи на стрек и да те направи силен преди да дойдат нещата, с които Сатана иска да те замери днес. Отдели време да имаш общение с Него. Ако просто скачаш от леглото и си под душа, в дрехите, в колата, на работа, къде е Бог? И какво се е направил? Изхъбил се местата на твоята сила и си се направил слаб. Никой не обича да си мисли, аз съм на път за работа и оставих Бог в къщи. Не. Не прекарваш никакво време в молитва, не прекарваш никакво време с Божието Слово и край с теб. Сатана ще ти победи, ако пренебрегваш Божието Слово. Може да кажеш, но поколко трябва да чета, Бог ще ти покаже. Може да кажеш ми, ще имам ли любими пасажи? Абсолютно. Бог ще чува ли молитвите ми? Да, ще го прави. Ако ти си едно от неговите деца, той ще те слуша. Но ако не си, ако не му отделяш време да ти говори, може да кажеш, ходя на църква в неделя. Не е достатъчно. Имаш още 6 дни, когато си изложен на атака. С други думи, тази книга трябва да стане ръководството на живота ти. Сега трябва да решиш дали ще живееш живота си в победа, заставайки на място, където да получаваш най-доброто от Божиите благословения през всичките дни на живота си. Трябва да се научиш как да се справиш с изкушенията. Може да слушате, да гледате и да се казвате. Аз дори не съм християнин. Нека да ти кажа нещо. Нямаш избор, нямаш. Само когато приемеш Исус като свой Спасител и Святия Дух влезе в живота ти, за да обитава в теб, да те ръководи и да ти дава посока, да те укрепва и да ти дава възможност да казваш не, когато трябва да казваш не. Отделено от него няма да се справиш, защото оставаш сам срещу тази внушителна, ужасна, враждебна, сатанинска сила, с която трябва да се справяме всички ние. Когато повярваш в Него като Свой Спасител, ти имаш Божия Дух в теб. След това, когато чуеш принципите на Божието Слово и започваш да ги поставяш в сърцето си, Той ще ти даде възможност и ще те направи способен да живееш над това. Да имаш победа и да го побеждаваш, каквото и да става. Правим този избор. И молитвата ми е ти да направиш този избор, да помолиш Господ Исус Христос да ти прости греховете, да предадеш живота си на Него, да признаеш, че не можеш да се справиш сам. Виж, последствията от живота ти на непокорство ще става по-зле, а не по-добре. И ако повярваш в Него, ще бъдеш удивен от това, колко по-добре може да стане. Отче, колко сме ти благодарни, че не си ни оставил сами но си ни дал Святия Дух да живее в нас, да ни дава възможности, да ни напомня и да ни предупреждава, когато идващите към нас мисли не прилягат на това, което сме. Моля се, Отче, да запечаташ тези истини дълбоко в сърцата и живота на всеки човек, който ги чуе. И да му дадеш надежда, вяра и увереност, че не е нужно да бъде побеждаван, Победата и поражението са избори, които ние правим. И се моля тези хора да направят правилният избор. В името на Исус. Амин. Вярващите могат да триумфират над изкушенията чрез мъдростта и силата, които Бог щедро осигурява. Посетете сайта ни за допълнителни материали, които да ви помогнат да се противопоставите на дявола и да бягате от изкушения. Може да намерите днешното послание «Мъдро справяне с изкушенията», както и видеобиблиотека с проповеди изграждащи вярата, от доктор Стенли, получение за житейските принципи, а също и други материали, които биха ви помогнали да развивате взаимоотношенията си с Исус Христос. Изтеглете приложението InTouch Application, за да имате полученията на доктор Стенли в движение или ни открите в YouTube, Facebook и Twitter. This is the easy way. The issue is this. What's the wise way? What is the wisest thing to do? God loves us enough to keep our eyes on things that are real and true and genuine. There's something about waiting we don't like. We naturally become impatient. Because we're living in a world where not only do we want it now, we can have it now. But that's not the way it is with God. Do you value God's choice enough to wait? I love getting a good start, creating those little moments that give value to the day, and time with God. Is the most rewarding pattern of them all. Every day in His presence is such an encouragement. The devotions help me connect with God, and He empowers my day. There is no better way to live than to live every day in His presence.